е жрец, птицегадател. Той наблюдава появяването, полета, писъците и цялото поведение на птиците. За древния човек птицата е значещо същество, което се рее в просторите на боговете. Тя е свободна, вижда всичко на земята и е един вид посредник между двата свята – небесния и земния. Ролята на Авгура е да разчита знаците и повелията на боговете. Така, този много древен обичай е свързвал делата на хората пряко с волята на природата. Авгурът, например, не е наблюдавал само птици. Случвало се е често да тълкува и природни явления като гръмотевици, вихри, светкавици, раждане на двуглави телета, необичайни феномени. Важно е да се знае, че Авгурът не предсказва точно бъдещето, а уверява, че боговете са благосклонни или неблагосклонни към дадено събитие чрез поставен въпрос, изгледи за битка, пътуване, прокарване на нов закон, гласуване, възкачване на престол. По-дълбокото вярване тук е било, че природата и човека са едно. Произхождащото от едно има влияние винаги върху другото. Същността на гадаенето се състои в това. Небето се разделя на 4 слитулуса, закривеният като спиралата на вечността жезъл. В участъка, където летят птиците, това се казва темпум. 4 участъка са както следва. Синистра, ляв, декстра, десен. Антика, минало, постика, бъдеще. След това се задава възникналия въпрос за благосклонност на боговете към събитието. Летежът на птицата означава отляво надясно и от минало към бъдеще. Благоприятен знак. Отдясно наляво и от бъдеще към минало неблагоприятен знак. Гледа се високо в небето, дали се рее птицата или маха силно. Ако се рее в права линия, това се е тъкувало като много добър знак. Ако крачи, криволичи или пищи, лош знак. Ако кацне, е трябвало да се изчака. Аулус Вителиус Целзиус, искам да участваш в ауспицията. Приемам. Jupiter Magne, nobis bone, ope autes, sicut et nos audiamus anibus anis nostris. Велики Юпитере, бъди милостив към нас, тъй като те слушахме през всичките години до сега. Octe profane nume tua, quod factorum sumus, deat enim augurium, pure tuae, et signi voluntatis tuae. Това, което ще направим сега, няма да оскверни името ти. Дай ни знак за вниманието си и съобщи чрез знамение за волята ти. Очертавам 2 линии в небето. Duas líneas in caleo duco cardinem decamo hamque dextras ad meridiam parte laevas ascensione. Очертавам 2 линии в небето. Нека южната да е дясна, а северната лява. Jupiter pater, si Dei volunt un solemne a nobis inceptium, sit fortunatum, da auspicium verum, in templo duco. Отче Юпитере, ако боговете повеляват празника, който ще започнем да е успешен,
дай сигурно знамение в пределите, които съм очертал. Sic et est argantis sive volatum aveum, flamen venti, modus nubo. Нека това е пеене или полет на птици, повей на вятър или движение на облаци. Paulo vitevi celsi, dicite, silentium est vidibutur. Аулус Вителиус Целзиус, кажи, ако тишината е настъпила. Silentium esse video. Виждам, че тишината е настъпила. Quid Dei nobis de solemni dicunt, dicis, aves volent, Какво ни казват боговете за празника? Кажи ми, летят ли птиците? volant, Летят къде? volant leve, Летят отляво. dic, aves content, Пеят ли птиците? cantant ubi, cantant leve, Пеят. Къде? Пеят отляво. nubis mutent, Летят ли облаците? Летят. ubi, Къде? volant leve, Летят отляво. dic, ventus fleb, Духа ли вятърът? Духа. ubi, Къде? volant leve, Духа отляво. Jupiter Pater, gratis tibi habemus, audivisti prectetionem, et desisti auspicium. Audiamus te! Quod est peci? Mea feria! A nobis beatus! Отче Юпитер, благодарим ти! Ти откликна на молитвата и даде предназнаmovание. Ние те слушаме. Веселете се, граждани, защото празникът е благословен от боговете.